Здравейте, приятели! Това е телевизията на ПМГ Видин. Ние, участниците в клуб Връзки с обществеността, стартираме този много амбициозен проект. Нашата цел е обогатяване на вътрешно-училищното медийно пространство. Програмната схема на нашата телевизия е тясно свързана с училищния живот и ще се реализира във връзка с различни празници и инициативи. Това е първото телевизионно предаване и се излъчва в ефир на 16 февруари, патронният празник на Природно-математическа гимназия Екзарх Антим I. Кои сме ние? Ние сме редакционната колегия на телевизията. Нели, Николай, Антонина, Доротея, Евгений, Мелани, Михаела, Павел и Симона. Екипът на училищната телевизия ще изработва и телевизионни репортажи за външни медии. Ще осъществява дейности като мултимедийни презентации, медийно обслужване на проекти и други. Историята е спътница на вечността, а хората, които я белязват, имат силата да променят бъдещето. Един от тях е Антим I. За да получим по-подробна и детална информация за живота и делото на нашия патрон, ние посетихме Държавният архив и се срещнахме с госпожа Светлана Кръстева, началник отдел. Държавен архив Видин се гордее с документите, които съхранява за живота и делото на видинския митрополит и първи български екзарх Антим I. Сред най-ценните ни документи са тези. Той, както знаете, е роден през 1816 година в Лозенград, източна Тракия, днес в пределите на Турция. Светското му име е Атанас Чалъков. През 1848 година завършва Богословското училище на остров Халки и завършва с отличен успех, а това ние знаем, защото във Видинския архив се съхранява дипломата му за завършено образование. През 1856 година Антим I завършва Московската духовна академия и се връща отново в своето училище на остров Халки, където става преподавател, а известно време и е ректор на Богословското училище. През 1861 година архимандрит Антим е ръкоположен за Варненско-Преславски митрополит, а през 1868 година за Видински митрополит. През същата година той пристига във Видин. Тук настроенията са против гръцката патриаршия и съобразявайки се с настроенията в града, а и с своите виждания, той отхвърля църковното подчинение на Цариградската патриаршия и повежда борба за независима българска църква. През 1872 година, на 16 февруари, митрополит Антим Видински е избран за пръв български екзарх. По-късно той в своето битие на български екзарх работи за осъществяване на борбата на българския народ за национално освобождение, подпомага подготовката на Априлското въстание. След жестокото му потушаване събира доказателства за турските жестокости и ги изпраща до посланиците на великите сили в Цариград. Именно за тази му дейност той е свален от екзархийския престол през 1877 година. Осъден е на смърт, но поради преврат в Отоманската империя присъдата е заменена с заточение и на 17 юни 1877 година екзарх Антим е изпратен на заточение в Анкара. След освобождението ни от турско робство, в резултат на амнистията, екзарх Антим се връща, освободен е.
Връща се в Видин като видински митрополит и на 14 февруари той е повикан за участие в учредителното Народно събрание, където е избран и за председател на учредителното Народно събрание, което подготвя Конституцията, основния закон на българската държава. А по-късно, на 17 април, пък е избран за председател на Първото Велико народно събрание, което избира княз Александър Батенберг за първия български княз. Нашия архив съхранява изключително ценен документ. Това е решението на Първото Велико народно събрание за избирането на Александър Батенберг, на което вие можете да видите оригиналните подписи на председателя на Първото Велико народно събрание, на участниците в него, на политиците, дейците, които са утвърждавали българската държавност. По-късно, през 80-те години, екзарх Антим се връща в Видин, работи в Видинска митрополия, работи за утвърждаването на българската държава, работи за просветата в района. Той подпомага финансово както изграждането на Видинското читалище, така той е сред основателите на Българското дружество Червен кръст в Видин и това става през 1885 година. По време на Сръбско-българската война през 1885 година Антим I е поканен да напусне града, защото Видин е бил окупиран, обстрелван, но тогава той остава в обсъдения Видин, като казва: трупът на пастира трябва да бъде там, дето пада народ и войска. На 1 декември 1888 година в Видин екзарх Антим I предава Богодух. Сега... Здравейте, госпожо Петрова! Ние сме от клуб PR по проект Успех при госпожа Нора Иванова. Тук сме по един специален повод. Ние поставяме основите на телевизията на ПМГ Видин, която за пръв път има нещо такова в историята на училището. Нашата цел е, тъй като сега сме 8-ми клас, да продължим това до нашето завършване и същевременно да обучим по-малки ученици, които да продължат това. Тази традиция. Тази традиция. Адмирации. Не само мои. Аз съм убедена, че и колегите, когато имат възможността да се запознаят с първия ваш материал, ще останат приятно изненадани. Да не кажа и силно така емоционално ще приемат тази ваша инициатива, защото връщайки се назад в историята на гимназията, аз мога да кажа, че съм един от доайените, тъй като вече 30 и няколко години съм в това училище като учител, а сега вече като ваш директор. Никой не го е правил. И наистина е много впечатляващо. Много, много хубава инициатива, за което аз наистина още един път ви поздравявам най-сърдечно. Благодаря. Тъй като всички знаем, че скоро е патронният празник на училището, може ли да се обърнете към съучениците ни с едно съобщение? Аз много благодаря, че ми давате възможност, но ще започна от там, че вие сте новатори, а в същото време, поставяйки основата на телевизия ПМГ екзарх Антим I, вие продължавате традициите в иновативните дейности, присъщи на нашето училище. И в този дух ние всяка година на 16 февруари празнуваме патронния празник на гимназията. Знаете, че на този ден нашия патрон екзарх Антим I е канонизиран за първи български екзарх, тъй като датата на неговото раждане е неизвестна. Миналата година имахме много богата програма, но вие знаете също причината за това. Това бяха 125 години от неговата кончина и 135 години парламентаризъм. Всъщност той е първият председател
на първото народно събрание, което се учредява в България. Така че, продължавайки в този дух, ще кажа, ние сме големи късметли. И оттам си мисля, че сме избрани да бъдем винаги първи. Нарочени сме да бъдем винаги победители. И аз искам в този дух да ви пожелая да бъдете все така отговорни, да уважавате вашите учители, да се прекланяте пред вашия патрон, защото той е бил един изключително голям духовник, и да ви пожелая, така както умеете да работите отговорно, така да се забавлявате, да приемете вашите учители не само като хора, които са в това училище с мисията да ви учат и да ви възпитават, но да ги приемете като ваши приятели и да оставите онази диря след себе си, която са оставили всички поколения преди вас, защото наистина носите голяма отговорност пред този свят човек, който е нашия патрон, Екзар Антим I. Благодаря ви. И аз благодаря най-вече за хубавата инициатива.